Мистериозният кораб Титаник. Това може би е най-мистериозният кораб на света. Какво са успели да намерят учените в района на потъналият кораб Титаник? Има много интересни находки, има много интересни артефакти, за които ще чуете в моят видеоклип. Аз съм Айхан Фай. Ако на края на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! От бижутата на милионерите до необичайни древни книги, тези, които сериозно изучават историята на Титаник, знаят, че възрастта на корабите под водата не е вечна, а експертите смятат, че Титаник ще се разпадне на малки фрагменти след 100 години, поради което те са склонни да посещават потъналия кораб колкото е възможно по-често, в търсене на интересни находки. И ако някои находки от Титаник изглеждат безполезни, то други са много необичайни, уникални и невероятни по свой начин. В днескашното видео ще ви разкажа какви находки са успели да намерят учените в потъналият кораб Титаник и това, което са намерили, наистина поразява. Бедствието се е случило на 14 април 1912 година. Само няколко часа след сблъсъка с айсберга, корабът се е разделил на две. Последният получен сигнал е бил в 2 часа и 20 минути вечерно време на 15 април 1912 година. И след това в продължение на дълги години океанското дъно е изследвано от много изследователски групи, опитващи се да намерят обломки от потъналия кораб. Били са представени много версии, но никой не е стигнал до заключение. Едва през 1985 година океанографа Робърт Белард е открил случайно кораба. По това време Титаник вече е започнал да се разпада. Какво голямо удивление е било за него да види гигантският кораб със своите очи, понеже много малко хора са имали късмета да видят кораба на живо. Също един от хората, който е видял кораба, е бил и самият Джеймс Камерън, режисьор на знаменитият филм Титаник. Ако сравним снимките на Камерън с първите снимки от първите експедиции, скоростта на разпадане на кораба ще е очевиден. Бактериите, които се хранят с окислен метал, поглъщат кораба от всички страни. Апетита на тези малки същества изобщо не е за подценяване. Около 180 кг метал изчезва на ден. Любопитно, но наистина много голям брой бактерии живеят на кораба. В момента има много повече живот, както никога досега. В периода между 1987 и 2022 година американската компания RMS Titanic е получила права за провеждане и издигане на фрагменти от лайнера. Извършени са 6 експедиции на обща стойност $11 милиона, в резултат на което от дъното са издигнати повече от 6000 находки. Стойността на находките е $110 милиона. Главно това са били лични вещи на пътниците, елементи от луксозният интериор и важни детайли от кораба, но легендарни скъпоценни камъни така и не са открити, тъй като е невъзможно кораба да бъде повдигнат. Солените води на Атлантическият океан до такава степен са унищожили метала, че ако се опита да се издигне с помощта на най-модерните технологии, моментално ще се разпадне. Какво ще се случи с артефактите? Съдбата на артефактите, които все още не са били издигнати от океанското дъно в началото на хилядолетието, са били в центъра на вниманието. Британското правителство и многобройни инициативни групи са се противопоставили на идеята на номиналният собственик на Титаник. Представителите на компанията са били на мнение, че трябва да се отварят дупки в кораба, през които да се пренасят ценностите, включително системата Маркони. С неговата помощ Титаник е изпратил последният си SOS радиосигнал. Според милиони хора, останките от Титаник вече масово са изчезнали. Така или иначе има много мнения по въпроса. Много хора са на мнение, че запазените артефакти от Титаник трябва да бъдат намерени и изкарани напълно. През 2012 година се навърши 100 години от катастрофата на кораба Титаник. Личните вещи, които се намират там, са били под охраната на ЮНЕСКО. Организацията е била сериозно намерена да контролира покупко-продажбата на предметите, имащи отношение с Титаник. Следователно не е необходимо да очакваме появата на сензационни находки в близко бъдеще, както и издигането на дори и част от кораба на повърхността. Остава само да вземем урок от трагедията. Но все пак, какви ценни артефакти е можело да се намират в потъналият кораб Титаник?
Сърцето на океана. Технически известното украшение, наречено Сърцето на океана, е измислено. За първи път се споменава в сценария на Джеймс Камерън. Във филма виждаме, че ловецът на съкровище е в търсене на сърцето на океана. Отчасти историята на търсенето на Титаник е възоснова на спомените на истински пътник, оцелял след катастрофата. Разбира се, не всички моменти от филма са верни, но може да се каже на 100%, че на кораба са били едни от най-богатите жени от това време. Например Ида Штраус, собственик на голяма компания Мисис, или Лейди Дъв Гордън, британски моден дизайнер. След груби изчисления, състоянието на пътниците би се равнявало на 2,26 милиарда щатски долара, поради което Джеймс Камерън не се е страхувал да популяризира идеята си Сърцето на океана. Камерън даже за минута не се е съмнявал, че под останките на Титаник може да се намира съкровище от богатите пътници. Рубаят. Кой и защо би могъл да вземе със себе си оригиналната творба на Омар Хайям – Рубаят, един от най-ценните предмети, попаднали на борда на кораба? Ръкописът е от персийския философ и поет Омар Хайям от между 11 и 12 век. Твърди се, че ръкописът е бил подвързан и украсен с хиляди скъпоценни камъни. Някои историци са изложили версията, че подобни слухове се основават на някои факти. Поезията му е преведена от Едуард Фицджералд през 1859 година. Фицджералд е отговорен за избора на материала на Рубаят от творбата на Хайям и го е впел в стиховете си, които четем днес. Възможно ли е да спасим Титаник от унищожение? Ще успеем да разберем повече информация за легендарният кораб и неговите пътници. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете какво означават обувките, намерени на дъното на океана, и колко е струвал най-скъпият багаж на борда. Корабът е бил използван за доставка на 60 000 пощенски пратки и няколко тона различни стоки за продажба в Съединените щати на стойност на 10 милиона долара в днешни пари. В трюмовете на кораба са се намирали огромно количество шампанско, храна, книги, медицински инструменти и дори 2 бъчви с живак, което е много странно. Най-скъпият изгубен багаж се е регистрирал от Шарлот Корде, дъщеря на голям текстилен производител. Тя е била заедно с сина си, завръщайки се в Пенсилвания след дълго пътуване. Нейният багаж се е състоял от 14 съндъка, ако не броим 4 куфара и 3 кутии, които в последствие са били намерени. Шарлот Корде е завела дело в размер на 177 000 щатски долари, който в днешни пари е около 4 милиона долара. В иска тя е изброила повече от 840 артикула, включително и пръстен с розов диамант на стойност 20 000 долара. Малко хора знаят, че Титаник е имал префикса Royal Mail Ship, който в превод означава кралски пощенски кораб, т.е. Титаник е бил официално отговорен за транспортирането на британските писма. Заедно с книгите, още 3364 торби с писма са паднали на дъното, както и около 800 колети с неизвестно съдържание. В един от пощенските пакети е имало ръкопис от романа Джозеф Конрад Лорд Джим. Писателят го е изпращал на колекционера Джон Куин. За щастие, писателят е имал своя собствена версия и ръкописът все пак е достигнал до читателите. Дрехи и лични вещи. През 2004 година е направена снимка на чифт обувки, лежащи на дъното в близост до мястото на катастрофата. Снимката е публикувана преди години. Обувките са толкова близки, че вероятно са на един човек. Филмовият режисьор Джеймс Камерън е посетил това място няколко пъти и е споделил, че е много трудно да се открият останки, защото на подобна дълбочина всичко се разтваря и изчезва много бързо. Единствените неща, които са останали, са дрехите. Фактът, че обувките са близки, подсказва, че най-вероятно там е имало тяло. Според тези, които са прегледали и анализирали останките, един от най-ужасните моменти е свързан с последно докоснатите предмети, които все още са на тези места, на които са били оставени. Нощта, когато е потънал Титаник, пътник от първата класа Хенри Харпър е оставил своята шапка в килера до шлиферите си. Тази шапка няма как да изчезне от затопеният шкаф в близките години. В другата кабина е имало чаша с вода и стъклен декантер, но както виждате, чашата е все още там, което ни навежда на мисълта, че собственикът е пил от тази чаша преди да потъне кораба. През 2010 година е била планирана специална подводна фотосесия с много високо разрешение, направени с снимки на Титаник, които са влезли в галерията Титаник 100 години по-късно.
Компанията National Geographic пусна документален филм за 100 годишната от катастрофата, който е включвал всички кадри, от снимки до видео от посилното гмуркане. Това е било едно от най-новите, обширни и сериозни гмуркания през последните 100 години. Те са изследвали кораба и неговите развалини. По-късно те са успели да разкрият нови подробности за катастрофата и да открият лични вещи на пътниците. По време на бъдещите гмуркания се планира да се използват ултрамодерни камери с висока разделителна способност за създаване на триизмерен виртуален модел. Бъдещето вече е тук. На журналистите им е станало известно, че в близките години на туристите ще им бъде предложено да видят Титаник със собствените очи. Ще се организират едноседмични експедиции на Титаник от канадският град Сент Джонс, които ще продължат около 8 часа. Участниците ще могат да правят подводни снимки, а по време на екскурзионните обиколки се предвижда събиране на данни и материали, да реконструират корпуса на кораба и да се представи на широката публика. Предполагам и вас ви побиха тръпки, когато видяхте какви находки, какви артефакти са успели да намират учените. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Очаквайте от мен още много интересни видеоклипове на много интересни теми. Именно, за да не ги пропускате, бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка, понеже по този начин вие получавате уведомления, когато аз кача нов видеоклип в YouTube. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!